Здравейте хора, днес отваряме ето такова бебе. Така, първо да видим какво може да ни се падне. Имаме зайче, агънце, пингвинче и коти. Аз имам агънцето, искам да ми се падне зайчето. Нека го отворим. Дадох 6 лева, четвърто ми е. На една моя приятелка до преди няколко дена имаше едно, но днеска са отишли и са го купили. 15. Чакай да го купувам. Това е заяка. Чакайте да го отворя. Отворя го. Зайчето много е сладко, фокусирай ако може. Лицето му защо е така? Както и да е. Чао!